като дойдем, ще се борят държавата. Така. Кметовете да дойдат тука. Пълно. Така. Това работи, не? Работи ли или не работи? Кое е свети? Ако работи, надявам се да чуват. Ще проведем днешния ден на Варна на три части. Тъй като Даниела е тука и трябва да бъде. Така. Едната ще бъде чисто партийна. Пълно пиас ще обявиме смени в ръководствата. Втората, ако имат медиите въпроси, ще им отговоря, за да ги уважиме да не висат тука. След това ще остана кой каквото иска да ме пита. А 5:30, там 6 без нещо, ще направим една среща с ресторантьори, хотелиери, рибари, относно изграждането на перките в Черново. Така че да се придържам, уважаеми колеги, към този сценарий, за да мога и аз да си свърша работата и вие вашето. Окей? Пълно. Здравейте, колеги! Искам да ви уведомя за решение на изпълнителната комисия относно това как ще продължи да работи и да функционира структурата в Варна на ГЕРБ. Както каза господин Борисов, ръководството на партията направи през изминалите няколко месеца обстоен анализ и много работи по темата за това какво ние трябва да променим в община Варна, като разбира се, сме отчели и доста слабости, които сме пропуснали през годините. Също така си дадохме сметка за това, че има много наши членове и симпатизанти, които по един или друг начин са били част от ръководството на партията, били са районни кметове, но поради определени процеси или тенденции, които са съществували в организацията, ние не сме намерили път към тях. Затова се създава общинско ръководство на ГЕРБ Варна в следния състав. Общински ръководител Николай Костадинов, кмет на район Владиславово. Всички го познавате много добре, всички знаете неговите качества, неговия опит и неговия авторитет да умее не само да постига добри резултати, но и да обединява. Тъй ги знае. Заместник общински ръководител на структурата на ГЕРБ Варна, Христо Христов, кмет на район Младост. Оттам нататък структурата е в следния състав, като сме дали максимална широка представителност на всичките колеги, които ще поемат своите функции в определените ресори. Общински организационен секретар Тодор Балабанов, членове на общинското ръководство. Ивайло Маринов, районен кмет на Спарухово. Александър Козарев от младежката организация. Бранимир Георгиев от младежката организация. Мария Димитрова от младежката организация. Кристиян Ганчев от младежката организация. Христо Стоянов, известен писател и публицист. Жечка Георгиева, общински съветник, директор на Търговската гимназия. Стоян Петков, общински съветник. Даниела Димова, общински съветник и директор на театъра и операта. Лидия Маринова, общински съветник. Биляна Раева, общински съветник. Юлиан Станев, общински съветник, ръководител на ансамбъл Варна. Людмила Колева Маринова. Евгений Дянков. Йорданка Проданова.
председателя на женската организация, Иван Гоцев, представител на старейшини ГЕРБ, и Марица Гърдева, общински съветник. Успех на... Така, уважаеми колеги, изчаках 3-4 месеца да минат след изборите. Края на краща исках да видя дали нещо добро се случва за Варна. С доста приятели, с доста колеги разговарях. Между другото, депутатите, както в парламента в София, така и в Брюксел, просто имат две гласувания днеска в парламента, които аз още вчера, знаете, щях да дойда, но останах да минат, но и отложихме за днеска сутринта. Две изключително важни гласувания. Едното за новите ядрени мощности и второто отхвърляне ветото на президента. Затова не са тук с нас. Портник направи много за Варна, работи добре, но допусна и много грешки, би ги нарекал една грешка. И това е в влизането в междуличностни конфликти в един град, в който хората се познават. Той е и много голям, и в същото време много малък, за да се познават всички. Много от нашите избиратели именно за това се разпръснаха да подкрепят други организации, други партии, а в същото време останаха лоялни и на мене, и на ГЕРБ. Ние нямаше как с колегата Портних да не го издигнеме пак за кандидат тогава, защото всичко добро направено щяхме да го дадеме и нямаше да бъде забелязан. Повтарям, Хемус я няма, най-важната. За Варна няма я. Няма и Черно море. Няма нищо. Вече четвърти месец. Хаос в общинския съвет. Подобен на този, който изкараха 4 месеца в София. Само, че в София опозицията се събра и реши да мисли повече за гръ, отколкото жаждата и власт за постове. И аз от тук бих призовал и кмета Терзиев да се срещне сега с председателите на комисии и много бързо, в рамките на няколко дни, да започнат работа да приемат бюджета на София. Същото бих казал и за нашите общински съветници и новото ръководство. Да, аз съм убеден, че сам много хора са разбрали колко голяма грешка са направили, но и Варна не може да остане в това насекно състояние, в което е момента. Доколкото знам, бюджет не прият. Или прият? Не. Това е срамота месеци наред да не можеш да си направиш мнозинство, а да си имаш за политически лидер или да говориш като политик. Те мислят, че това е нещо лесно и то се придобива във времето. Не. Или го имаш, или го нямаш. Пак напомням, че аз когато станах кмет на София, понеже бяха първите предсрочни, от 61 общински съветници, 61 бяха чужди. И още на първото гласуване имах огромната им подкрепа заради град София. Във Варна, понеже много-много тарикати мислят, че са много-много важни, и накрая се получи това, което се получи. Няма Хемус, няма Черно море, няма мостове, няма стадион. Няма нищо. И няма да има. Но това е друга тема. Важната тема е защо ние допуснахме това да се случи. Защото един по един, да не кажа всички, тези, които играха срещу нас, сега разбират, че дори бизнеса им
Те, които имат транспортни фирми, тези, които имат земеделски фирми, тези, които имат туристически фирми. Губи. Да, има много частно строителство. Ако това е развитието на Варна, окей. Просто изберат варнаци. Ние не им се месим. Но от нас като партия се изискваше да търсиме и в нас вината си, както винаги сме го правили. Затова ръководството ще бъде такова, каквото изпълнителната комисия каза. Като се каже Варна, се разбира Ники. Разбира се, ГЕРБ, Христо, кмета, Балабанов организационен секретар, портник във Варна, град, не се меси. Той ще им помага в областта. Забранявам да се месиш в Варна, за да могат тези хора да покажат какво могат. И аз съм убеден, че с който и с двата кмета да бяхме играли на изборите, щяхме да победим. Но портник не заслужаваше това. Аз съм лоялен човек и всички, които през годините са работили добре и са направили, защото той се бори много и в нашето управление. Един час мога да ви изброя какво е направено за Варна. Нямах сърце, както и партията, да вземем тогава това решение. В Пловдив го направихме и видяхте резултатите какви бяха. Затова с цялото ми уважение оставаш до нас, но Варна, като се каже, тука, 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 там. Който е съгласен, Христо, върви с нас. Който не е съгласен, има толкова партии, всеки може да направи каквото иска. Така. Това по-Варна. Уважаеми медии, имате ли нещо да питате извън всичко това, за да мога да остана и да чувам след това да си говорим чисто партийно? Това, което ще се случи в държавата, господин Борисов, да кажете, ще... Кое се е случило в държавата? Как в момента има две изключително важни гласувания? Говорим за меморандума и дали ще го приемете в крайна сметка. Ще има ли компромиси? Или отиваме на избори? Сега. Аз... Много внимателно наблюдавам процесите през тази седмица и забелязвам колко майсторски колегите, лидери на другите партии играят своята обаче политическа игра. ДПС имат утре конгрес за избори. На тях им трябва кандидат, който да може да застави и да брани ДПС от всеки. И те си играят и спазват своята политика. Колегите от Да, България всячески искат да покажат пък на техния електорат или на техните избиратели, че нямат нищо общо с ДПС. Това нямаше да има нищо лошо, ако не бяха използвани от двете страни епитети. Епитети и цитиране на срещи, в които все пак сме били в състав, в които сме доверявали, обсъждали. Но заради първите процеси тези правила бяха нарушени. В същото време колегите от ПП, с които през тези 9 месеца, в лицето особено на Кирил Петков, работихме много добре, мисля, че и с компромиси, но мисля, че и свършихме много работа. Мен няма да ме вкарате в разкриване на тайни, защото аз имам принципи и в същото време по никакъв начин не приемам да се обиждат хората.
Да, политическото говорене е много по-цветущо. Да правиш заглавия. И от едната, и от другата, и от третата страна говори. Но след това именно тях медиите вадят, цитират и правят трудно дори нормални политически решения, които изискват голям политически консенсус. Понеже ме попитахте за меморандума, който сега разбираме, че бил работен документ, който накрая е даже с имена, с подписи, всичко, но да приемеме, че това е политическа незрялост и сега самите те искат да кажат, че това е работен документ. Не, той не е работен документ. Тук вече пък колегите от ПП, много майсторски, Кирил Петков, и просто той самия ми помогна да разбера играта му, защото ми разказа как и на какво са ги учили в Харвард. Слагаше на яка червена линия, мюретата, такива като ГЕРБ, се хвърлят върху нея, това е външния министър, и през това време печели всичко друго. Тази тактика пък ПП ни приложиха на нас. Значи ДПС и Христо така, за всеки си има своя плюс, а ПП-тата ни вкараха в разговора, много майсторски повтаря, на Кирил Петков, да спориме за външен министър. Който ако изпитам сега медиите, не вас, вие не знаете, последните 2-3 правителства, които бяха външни министри, вие не може да се сетите. Добре, сети се. Толкова е бил важен външни министър, че не можеш да се сетиш, нали? Може ли да може? Николай Младенов беше в първия ми мандат. Коя? Не бе, говоря в последните правителства. Аз знам при мене кои си. Катя Захариева е била. А другите? Имаше една жена от Итана, как се казваше, външен министър. И как те помните? Редовно правителство. А? Значи толкова е важно. Но тук за майсторството на колегата Петков. Изведнъж стана най-важното нещо външно министерство. В един момент след него колегата Денков академично излезе и каза: добре да е, може да не е толкова важно сега. Важно е просто само да се разменим. Докато само се разменим, остават всички министерства и агенции при тях. Разбирате ли? Евала на Кирил. Шапка му свалям, как изигра обществото в случая, и постави ГЕРБ да мрънка по някакъв меморандум. Айде да ги питам, като не е така. На пета страница съм взел. На моята пета страница, защото не знам при вас коя е, вижте какво са ми написали в меморандума. Ако постигането на разбирателство се окаже невъзможно, дали да прочета още малко отпред, защото става механизъм на действие. Където се казва, че Мария Габриел става премиер, а Николай Денков външен министър. Механизъм на действие, Денков подава оставка, Мария става. Преговорите между двете страни се осъществяват цел да се стигне до разбирателство, избягване на избори и за формиране на кабинет, воден от Мария Габриел. Ако постигането обаче на разбирателство се окаже, си реч за външния министър, невъзможно страните, аз, Христо, Кирил, Асен, Атанасов, Денков, това са много страни там, са много шестоъгълни страни, се окаже невъзможно, страните се договарят заедно с изборите за Европейски парламент да се проведат и предсрочни парламентарни избори с цел намаляване на риска от политическа нестабилност. По-ясно. А днеска чувам как пък не се ходило на избори на никой. Защо ми пишете такива работи? И ми го пращате за подпис.
И сега, в един момент, те казват това, което казват. Представям си го така, дали ще е така, не знам. Добре, за да покажем ние колко голяма работа сме, имам предвид ПП, заради стабилността на България, се отказваме от външен министър, създаваме един за европейски въпроси, което приблизително същото, но всичко останало си остава така и освен това ГЕРБ са длъжни да ни подкрепят всичко останало. Ева да, ако в Харвард нещо са ги научили добре, то е това. Е това е сега, уважаеми дами и господа от медиите, играта на партиите, които са там. И изведнъж, днеска почвам чувам. Христо Иванов, искам само с Бойко. Кирил Петков, искаме само с ГЕРБ. Добре, да ме, не изтекте, не изчегъртате. Нали бяхме лоши. Да няма плаващи мнозинства. И във Варна са ПП и ДБ и Възраждане. Как няма плаващи мнозинства? След това има конституция. Има конституция, която ясно казва. И с това в сигурно 90% от написаното съм съгласен винаги всички. Включително Пеевски, Христо Иванов, Атанасов, Кирил Петков. Когато сме събирали, сме се разбирали да са възможно най-добрите, най-прозрачни, действително най-истински експерти. Само, че сега те казват така. Няма значение дали партиите, парламента, които са представители на стотици, на 200 хиляди, няма значение хора, те нямат право реално по този меморандум или ние просто това право ще им го вземеме, да предлагат добри хора или добри експерти или доказани такива. А ако е неправителствена организация от към ПП и ДБ, имат това право. Фактически с този меморандум, този текст, сега да го търся, ако сев да го знае, да ми го намери да го прочета, излиза, че неправителствените организации стоят по-високо от политическите партии. Ми ако е така, дайте си направиме неправителствени организации да станеме, а пък неправителните, щом са пък толкова добри, да станат политически партии, да влезат в парламента и да ни управляват, да видиме как управляват. Фактически в този документ, сега ще го намеря, че ви прочета, се казва да няма никой освен ПП, ДБ и ГЕРБ при избора на регулатори. Сиреч, всички останали българи, които са гласували за ИТН, за БСП, за Възраждане, се игнорират, а към на тяхно место идват неправителствените организации на ПП и ДБ реално. Е, това е големият им майсторлък. И в момента, в който сега кажат, видите ли, ние сме национално отговорни, и Леля Кирил Петков, той вчера започна да го обяснява, Лена Бориславова, като негов говорител, го до разкраси, ще кажа, добре, само за да не пада правителството, ние сме готови да стъпим външния министър на друг човек от ГЕРБ. Обаче всички останали министри си остават наши. Е, това е майсторлък, но и преяждане с власт. Защото те пред публиката с, не мога да им отръка, страхотни медийни говорители имат, излизат и казват, ми ние, ако Мария и външно са на ГЕРБ, ние нямаме излъз на тях, навън. Последните седмици само да знам. На Мюнхенската конференция бяха Тагарев, военен министър, Василев, финансов министър, дори и в срещите с държавния секретар Блинкин, Кирил Петков, Терзиев, Денков. Сигурно пропускам някой. Преди това бяха в щатите Асен Василев, Вили, след това
Румен Радев, министъра, след това, преди това или след това, няма значение, военния министър Тагарев, където на всички нива, помощник, държавни секретари, експерти, правиха тези срещи. Никъде! Там няма човек от ГЕРБ. Министърът на икономиката беше там. След това, какво имам още? Тихо мълком, докато ми бутат меморандума, да ми обясняват, нали, колко трябва на всяка цена да излезе и да го подпиша, защото това е национално отговорно. Асен Василев тихо мълком смени шефа на митниците. Малка агенция ли е това? Малък регулатор ли? Коя неправителствена тяхна организация каза дали новия кандидат? Не казвам нищо за човека. Не го и познавам. Ни стария познавам, ни нови. Но ние като ГЕРБ се подпишеме под това. Е честно ли бе? Коректно ли е? В тон ли е на всичко това, което приказват от сутрин до вечер? И за да е още така по-хубаво насилието, след обед разбрахме, че най-важната агенция, особено за кметовете в страната, агенцията за държавен финансов контрол или инспекция, или АДФИ, и тя е сменена. И то защото не се съгласил стария, това чувам. За това само правя скоба, не съм убеден, но заради Варненската Света Марина, където една госпожа Вили искала да стане смяна, па не станала и затова с един замах шефа на АДФИ си замина. Това важен регулатор ли е? Има ли го в меморандума? Иначе много подробно написано за НПО-тата. Но през това време те сменят всичко. Ами на ДНСК важна ли е? Ми на Бабаха важна ли е агенцията? Ми на ГРАО важна ли е? На агенция по вписване важна ли е? Ми цялото здравеопазване е в ДБ и в министъра и в шефа на здравната каса. Цялата отбрана е в ръцете на ПП. И те казват, министър Тагарев се справя добре. В същото време поисках справка, защото аз мисля, че в разговори с президента Зеленски сме направили много работи. Българите си мислят, че сме заляли Украйна с оръжие. Този казва, че един болт не сме изпратили. При решение от 8 декември на българския парламент това се случи. Министерството на отбраната, изпълнителната власт не е свършила нищо. Нула. Няма едно нещо за миналото. А нашите брати украинци гинат на фронта. Питам, защо? На Тагарев му даваме добра оценка. Защо? Защото бил човек на някой, на един квози. Къде са свършените неща? И той ме беше поканил днеска, говориме за новата помощ за Украина. Господин министър, изпратете старата и тогава ще дойдете, говориме за новата. Вие нищо не сте изпратили. Нищо не сте свършили. В този ред на мисли, понеже сега е модерно да се нападне ДПС, модерно е, искам да кажа. По оръжието за Украина, по всички важни решения за енергетиката, говориме за проекти за 100 години, във въоръжението и в новото въоръжение. Имам предвид F-16, блок 70, страйкарите и още доста неща в флота. ДПС се подписаха на първо място. Това не е тайна, която ще кажа, но надявам се и господин Петков да ме подкрепи. Когато трябваше да дадем ракетите, неговото правителство не ги даде, той самия се огъна, аз много силно се колебах дали да не го направи. Тогава Пески каза, колеги, или ще помагаме на Украйна, или дай да не си играем игрички. И се подписахме тримата за дивизионните и ракетните комплекси. Е, значи когато те ни трябват за нещо и да понесат боя с нас в парламента, непопулярно решение за българското общество, Христо ме гледа на чумерено, този Христо там, знам, така е, но
Когато е война, избираш една от двете страни. Ние сме избрали ясно край. Който иска остава с нас, който иска си отива. Но това е непроменимо. Това е сега да ме предупреди. Не дай във Варна говориш, нали, има много хора, които... Не. И във Варна, и в София ще говорим едно и също. Ние сме системна партия. И в тези неща ДПС са ни помогнали. Що се касае в Конституцията? Аз на Христо Иванов казах, аз заставам за тебе. Много пъти съм го казал и когато приехме Конституцията, ако си спомняте, излязоха Христо Иванов и Минчев или някой от другите. Не излязоха дори с нас да убиват. И цялата работа, аз подкрепях неговите решения, той си добавяше другите 160, да стигна до 160 гласа за Конституцията. И това беше правилно, това беше нормално. Накрая би ги призовал действително всички да не използват епитети, защото после, дори да се отиде на избори, евроатлантическо мнозинство, друго няма да се събере. И тези епитети медиите ще ни ги абсолютно правилно цитират и тези по-млади, по-неопитни политически лидери ще се чудат как да излизат от тях. Само така може да се държи България в условията на война. Така че всички говорят за успокоение. През това време нападат, бият, назначават, обиждат се и търсят ГЕРБ за... Ясно вече за кого ни... Всъщност те, всичките партии са предизборна кампания. Но вече и ние сме в такава, със смяната на нашето ръководство, по структурите и се мобилизираме. Не е добре за държавата. Категорично не е добре. Нищо ново няма да произнесе това. Отново ще има да се чудиме там, където е плювано как се лиза. Но всеки лидер си знае неговата партия. Всичко казано до тук излиза, че е по-добре да има избори, така излиза. Има ли нещо, което да все пак... От всичко казано до тук не излиза, че е по-добре да има избори, защото дори ако щеш и в... Те много обичат да говорят сега за регулаторите, само че регулаторите, те показаха как разбират смяната на регулатори. Вчера на вашите колеги в София му го обясних. Ако си спомняте, трябваше да сменят, когато имаха абсолютно мнозинство, ГЕРБ беше натикан във ъгъла и тогава те решиха Тодоров да направят шеф на КЕВР. Само че депутат техен, си рече, ярка политическа фигура. Ярка политическа фигура. И знаете какво се случи. След това за Бенебанка ние предложихме Митко Радев да остане, който преди това работеше в Международния валутен фонд във Вашингтон. Кристалина Георгиева прекрасно го познаваше. Абсолютно независим, изключителен експерт. Колегите, които са ми написали как трябва да изглеждат кандидатите, предложиха най-ярката им политическа фигура Гюров. Така се чете, госпожо, от дявола Евангелието. След това изборих колко още смених. В самото правителство най-ярката им политическа фигура Асен Василев, лидера на ПП, едноличен господар в финансово министерство. А от практиката всеки знае, че когато финансовия министър е малко над премиера, този, който държи финанс. А в случая, както е еднолично ръководи цялата власт, митници, НАП, АДФИ, много повече от премиер. Денков, знакова фигура,
ярко отсветена от кампанията на ПП. Премиер. Андрей Цеков. Всичките до един са ярки партийни фигури. И сега какво ни предлагат? Ако ГЕРБ участват, ама без ярки политически фигури. Ма чакай ви, кои сте вие да ми дадат оценка на партията? Кои ваши ярки политически фигури в момента може да покажете за пример? Напротив, с тези 8-9 месеца показаха толкова недъзи, че е само за предизборна кампания, където ви казвам. Добре ли е за хората това? Няма да е добре. И вместо всички колеги да се концентрирам. Все пак имаме бюджет. За общините се отделиха доста средства. На Украина, накрая Тагарев може па да реши нещо, да свърши като министър. Може. В енергетиката новите мощности. Доста добри неща се направиха. И вместо ние да се концентрираме върху тези неща, естествено да има конфликт. Естествено. Ние сме различни деспартита. Нормално е да има конфликти, да има триене. Но доброто да ни държи заедно, геостратегическата ни ориентация да ни държи заедно, а не да се обиждаме. Аз поне това с обидите го минах преди 2 години и сега просто мога само да им се надсмивам, защото в един момент историята дава всякакви реванши. Каквото и да кажа сега, ще е пазарлък. Каквото и да кажа, различно от това, което сме казали, и ако ми върнете месец насам, дори моите изказвания бяха нека плавно да се завъртат Мария Габриел с Денко вице-премьер с статут и министър на образованието. Сложиме един човек от ГЕРБ, добър експерт, който да действа. И дори, ако си спомня така, не искам и областните управители да се сменят, не искам министрите да се сменят. Просто знаех какво ще стане. Само, че те искат всичко. Те искат с 30 депутата 100% властта в държавата. И ако някой случайно, дали като ГЕРБ или като ДПС, поиска нещо, той става лош. Той изведнъж става мъркобесна фигура. С 60 депутата от 240, как се прави мнозинство? Чърчил още е казал, политиката е математиката, броиш в парламента гласовете. При едни следващи избори колко ще имат? И те, и ние, и ДПС, и останалите партии. И пак влизаме в такъв цикъл. Това добре за външните партньори, за инвеститорите ли? За кое е добре? За никой не е добре. И повярвайте ми, това мога да издам от кухнята. Когато сядахме тези 7-8 човека, всички мислехме по един начин. Мислехме за държавата, обясняхме си колко по-добре. Това може да стане, това може да стане, това може да стане. Това им стана тая една седмица, като дойдат някакви такива конфликтни избори или някой ще се събуди, че ще загуби електората и става това, което става. А то не трябва да става. Повтарям, това са месеци наред. Изведнъж, аз не можах сега като шофирах и сев да ми чете изказването от парламента, аз не мога да повярвам, че тези хора, които заедно се подписаха за оръжието за Украина, заедно се подписаха за енергетиката, заедно се подписаха за конституцията, заедно се подписахме за още 100 неща. И то в много добър климат. На толерантност, на разбирателство. Нали, аз дори сега, когато на Кирил Петков
уменията ги изпитвам върху себе си, от една страна ми е драго, защото той ги го прави много добре. Толкова добре ме разиграва в момента пред публиката, че като кандиса за външно, вземе всичко. Аз се обадих сега да отговоря, бе, искам още 5 министерства, заглавията ще бъдат. Боризов постави нови условия на перпетата, на те, вземем и нещата, вземем всичко. Абе, как всичко, бе? Ти представяш ли да имаш 100% контрол върху финансите на държавата, на всички приходни агенции, на всички териториални агенции. Да имаш 100% контрол в отбраната, 100% в туризма, 100% в икономиката, 100% в индустрията, 100% в спорта, 100% в всичко. Селското стопанство. Здравеопазване тук, включително и каса. А МВР? И в МВР, разбира се. МВР, те... Аз не мога да разбера. Аз, Калин Стоянов, в времето си, когато съм бил от главен секретар до премиер, не го познавам. Живко Коцев, главният секретар, го предложи Атанасов, аз съгласих. Дори да ми препишат сега Калин Стоянов, то пак е 50 на 50, защото Живко Коцев е 100% предложение на Атанасов и той няма го отрече. Значи те минимум имат 50%, където евентуално казвам. Те мислеха, че МВР ще се издъни много с Шенген и с другото и затова побързаха да кажат, това вече е на ГЕРБ отговорност. Това беше точната дума, на ГЕРБ отговорност. Само, че ГЕРБ поне е отговорен. Вчера с близо милиард повишихме заплатите на МВР в парламента. Ние така гледаме на отговорността към тези, които отговаряме. Да се чувстват добре, да работят много, да развият своя професионализъм. А държавните медии нещо? Държавните медии, знам, че сега готват едни пари да ги пратят към телевизиите, сигурно и към вас. 3 години ги чакам. 12 или 15 или колко бяха, 16 милиона. Чул го това, но чакат, ако има избори, тогава да ги пратят, за да сте доволни, нали, да излезе, че, нали, видите ли, кой... Затова финансите ги задържат. И затова си мълчат, че вече в БЕХ има близо 600 милиона, над половин милиард със сигурност, дупка, защото задържат цената на тока. Техните регулатори. За да може юни-юли нека ще скочи с 15%, защото дупката в БЕХ се разтваря. Кое тока ли търнеш? Еми, нека да проверете си го. Дупката в енергийния холдинг е такава. И КЕВР държи тази цена на тока поради тази причина. За да бъде цената такава за потребителите, някой трябва да плаща. И дупката в БЕХ, ама това е също държавата, се разтваря. В един момент някой трябва да сложи тези пари там или да повиши цената на тока. Това е инструмент. После на свещи ще предаваме. Да се надяваме, аз винаги съм харесал политиците в света, които обединяват, политиците, които мислят за хората, защото това, което се случва и ако се доведе до успешен край в всички случаи, означава нови избори, месеци наред да не може да се разберат, най-вероятно след такива ледени епохи, които се построяват, дълго време да не се управлява. Или ако се управлява с много крехко 122-3 депутати, вие видяхте Радостин Василев като напусна, господин Рашков започна гласува срещу техните решения. Ако в едно такова мнозинство, 2-3 депутати, ако зависят само от ГЕРБ, такива като Делян Добрев и другите,
няма да гласуват за подобни неща и ние няма да можем да събираме 121 човека. И затова ни беше на всички комфортно ДПС да участват в сглобката през тези 9 месеца. На всички. Разбира се, че ще водим разговори. Вчера Мария Габриел и Денко са си говорили. До понеделник сигурно ще има оценка на министрите. Ще разберем за колосалните успехи в спорта, които имаме през тези 9 месеца. Че подкупите там и рушветите десетки хиляди левове са за чистачката, която ги разпределя някъде. Най-вероятно. Така или иначе, медиите това не ги интересува. Еми не ви интересува, сега знаеш. Моля? Ма ние по-ясна позиция от тази, каква имаме? Това ли е ясно? Казахте, че сега ще бъде спекулация, но дали меморандум или избори? Кога ще има позиция, дали меморандум или избори? Преди 6-та. Те нашата позиция знаят. Ние месеци наред сме я говорили. Да, пръв Кирил Петков каза тук във Варна, че външно е червена линия и използва един некрасив израз в политиката – навеждане. Че ПП не се навежда. Аз, разбира се, не се огъвам и оттам Певски Христо Иванов подеха тази песен и стара какво става. Така че ние също се надявам, като Мария и Денков успокоят обстановката, направят ли преглед на министрите и да дойдат да видим отчета за министрите, тогава ние ще им поставим нашите условия, кои ние не можем да подкрепим, защото в края на краища нашите избиратели ще ни питат защо. И ако има цена на този компромис, аз трябва да дойда пред партията и да кажа: остава този министър на спорта, нищо няма да се случи там, знаете, но това е цена на компромис. И партията ли ще ми повярва или няма да повярва. Това е за спорта, е? Не, не, просто давам пример, защото там ги фанаха с десетките хиляди левове, ги фанаха там у министерството. Доказана корупция, нали? Тук ни пише, трябва да са чисти, прозрачни, то беше чудо, ако зачетеш. Аз не знам, България има ли такива хора. Мисля, че познавам огромната част от хората, знам как сме търсили министри, как сме търсили кметове, как, откъде ще дойдат тези идеални хора. Просто. Да. Вижте, правите си медиите партия и участват. Даже и Хекимян ще ви дам. Вече има опит. Натрупа опит. Един месец и той. Какво да направим? Може да направим конкурс, да видите колко стават за общински кметове също. Направите бе, Даниела. Партии, в момента има 240 партии. Всеки може да се... Но, аз мисля, че всяка приказка повече. За да ви отговоря на вас за последно. След понеделник, когато видим оценките на министрите, ще говорим за състава на Министерски съвет. Там разговора не е само външния министър, а оценка на всички министри. От другата страна имаме парламентарна програма. Днес е изключително важен ден. Затова оставих всички депутати там. Но когато чувам, че ме плашат на пета страница с избори, аз трябва бързо да оправям структурите там, където трябва. Али, готви се за война, пък като дойде мир, ще се радваме всички на мира. Благодаря ви.